как може да станете по-добри на тази игра? Как да станете по-добри на тази игра? Аз тук ще скупих диска и взех този, който е много лесен за вземане. И ще ви покажа как, например, да трябва да се вземе. Много е лесно да се вземе. Е този брутален, много добър скин. Така, аз сега ще ви кажа как да го вземете. Ако килъра бие някой от тима, вие трябва да използвате първата атака и да защитите този. И трябва да защитите този, който килъра иска да убие. И това е просто. Най-елементарно. Това е най-елементарният скин. Така, това е за скина, който е много добър. Не стига, че изглежда готино. Това нещо написано. Хора, не разбрах това. Аз съм най-добре. Хитнам. Така, втори начин да сте по-добри на играта, не трябва да си харчите целия спейс, защото така на килъра, ако има цяло и вие си изхарчите целия спейс, буквално сте мъртви. Няма какво да направите. Буквално няма какво да направите. Казвам ви. Буквално няма какво да направите. И да, така. Второ, винаги като намерите генератор и има човек на него, поне се опитайте да направите или за пари, или за XP на героя, който играете. Както аз мейн на меча, level 40, да. Втория ми е Шадлецки. Да. И тъпно преди 5 минути взех това. Аз съм така. Найс. Сега. Хора, аз съм виждал как килърите могат да влизат. О май гад. Ако
крие. Това е шадлет. Да, това е шадлетски. Не е бил. Е бил само Are you kidding? I hate this switcher! И третата са най-OP атаките. То всъщност всички атаки са много добри. Ама просто трябва да играете добре. И да, втората атака е много полезна. Много правите много неща сега. Буквално бях, аз бях с 50 няколко сега. И сега имам 235. Да. Хора, някой път искате ли да правя нещо като поредица, да се опитвам да вдигна члена на 40 лева? Това няма ли да е готино? Това не е готино. Хора, ще изиграем още 2 игри и да. Да. Шаблетски с интернет. О, не! Аз съм пълен идиот. Мислех... О! Чил! Хора, буквално с 5 герой буквално взимате free money. Може да се използвате атаките, не знам, за нещо, за да взимате буквално free пари. Ако намерите генератор направо, се опитайте да го направите. И се опитайте да духате килрате, ето. Да. Ясно, трябва. И трябва да имате много IQ, като правите генераторите, както видяхте сега, как се обърка. Така. Така. Да, правете генераторите за пари и XP. Хора, да рискаме. Така. Това беше как да станете по-добри на Forsaken. И чао от мен.